През последните години в мен се промени погледа ми. Станах малко по-тъжна, малко по-уморена и може би малко не толкова енергична, колкото ми се иска да бъда. Не харесвам във външния си вид, шарпей муцунката си. И с мама бих казала, че си приличаме по русата коса и приключенския нюх, които безспирно ни водят по красиви места, планини и морета и се надявам да остане така. Любимата ми визуална черта, наследена от нея, със сигурност е усмивката и смятам, че това е голямото ми оръжие срещу света. Мама е нашето голямо слънце, което свети ярко, независимо какво се случва наоколо и ни дава енергия да продължаваме и ние. За мен е огромно удоволствие да видя едно голямо, прекрасно момиче, което смело крачи напред, с енергия, с увереност. Отново ще се повторя с това, че съм благодарна на привилегията да остарявам с младежкия си дух до нея и до нейните приятели.